Аз съм Евгений Иванов, бивш професионален състезател. Сега, след като приключих кариерата си, продължавам да живея активно, защото това е особено важно, както за мене, така и за децата ми. С семейството ми практикуваме различни неща, излети, походи, забавляваме се заедно. Ела с нас на 22 юни от 10 часа. Стани доброволец и предложи своята активност на живеактивно.bg. Забавлявай се със своето семейство и със своите приятели. Намери своя начин да живееш активно. Nestle. Добра храна. Добър живот.